и да разказва. 200 кинта, които може съвсем спокойно да осъществи чрез нас тази вечер в Бургас. Извинявам се от сърце. Мога да ходатайствам, нали, въпреки че съм обещала преди това, но... Не го правете, защото ще се окаже в моята ситуация да се чуете какво да говорите в момента. Аз преди малко... Не, моите много по-лошо, аз това го правя от бебе. Два мъже отиват в Египет на екскурзия. Добре, два мъже отиват в Египет на екскурзия и... Аз какво правя? Едва ли моментите. Мисълта ми е така, два мъже отиват на екскурзия в Египет. Българи, мерси много. От кости или от кости. Кости. Заради българи го казвам. Двама българи отиват на екскурзия в Египет. Къде влизат в Хеопсовата пирамида на първо ниво, задълг. Слизат на втори ниво, още по-голям задълг, слизат на трето ниво, жесток задълг и един бута други вика, пиши курно тази страна и се ходим, защото не се диша вече това. И пита се задачата, аз какво правя в крайна сметка. А ти знаеш, най-тъпото, че никой не се засмя, а на теб ще трябва да дигнеш никой. Най-лошата част от смет, аз всъщност нямах никакво намерение да говоря, обаче понеже на моята маса има доктор. Отгоре на всичкото хирург и понеже докато говоря... Хирург. Какъв хирург? Сега това са подробности. Не, напротив, кажи. Аз няма да казвам. Разказвайки една история и изведнъж, не знам, спонтанно реших да я разкажа тук пред вас. Аз винаги съм си мислила, че ме е страх от мишки. Всъщност мен наистина ужасно ме е страх от мишки. Когато бях студентка, живеех в едно общежитие на първия етаж. Един ден се прибирам от лекции, видях една мишка, изпаднах естествено в истерия, крещях, виках, излязах на терасата. Беше някакво такова време, студено, валеше, аз бях по пенюар, по чекли и по боси крака. Но понеже толкова много ме беше страх от мишката, стоях около 2 часа на терасата, чуих се какво да правя. В един момент се сетих, че имам една колежка, която отглежда, тогава бяха около 10 котки. Скочих през терасата, въпреки че ме е страх и от високото. Значи скочих от терасата от първия етаж, отидох при колежката ми Ваня и я помолих да ми даде една котка. Тя се отзова веднага, даде ми котка, аз се върнах с котката вкъщи. Спах спокойно, защото когато имаш котка, обикновено не се страхуваш от мишката. Всичко беше перфектно до момента, в който настана нощ и котката започна да вие. Оказа се, че тя е разгонена. Оттам нататък настана нещо много страшно, защото 3 дни подред тази котка виеше непрестанно. И аз много дълго след това се чудих всъщност от мишки ли ме е страх или от разгонени котки ме е страх. Ви казвам цялото това предисловие, за да кажа, че всъщност мен ме е страх да мисля. Защото оказва се, че каквото аз си помисля, впоследствие се оказва, че е точно обратното и става нещо следварително и всъщност моите мисли винаги текат в неправилна посока. Ето е историята, заради която реших да разказвам заради доктора, който стои на моята маса. Ноември месец аз имах един огромен, грозен, гаден, отвратителен израстък на крака, който трябваше да бъде опериран. Отидох в една болница, показах си... Искате ли да ви го покажа? Само, че съм с чуропогашник, ако бях с чорапче веднага. Ако искате, мога да се сваля чуропогашника. Искаме! Да. Отидох в болницата, тогава бях с чорапче, не бях чуропогашник. Показах му го на доктора, той каза: да, моето момиче, няма да умреш скоро, ако те оперираме. Ела в петък. Това беше сряда, отидвам аз в петък. Той ме записа там в тефтера. Отивам аз в петък, в 10 часа, изпратиха ме дъщеря ми, която е на година и 10 месеца. Тя през цялото време плачеше, викаше: мамо, мамо, мамо. Мъжа ми, майка ми, брат ми, дядо, баба, прасето, всички нали бяха в колата. Изпратиха ме, аз отивам в рецепцията на болницата и казвам: добър ден, аз съм търся доктор Димитров. Момичето много любезно каза: момент. Звънна няколко телефона и каза: доктор Димитров го няма. И аз казвам: как го няма? Трябва да ме оперира днес, нали е петък? Те казват: да, петък е. Ами казвам: много ви моля, проверете пак. Аз съм за петък.
Звъни пак момичето и вика, не, доктор Димитров го няма. Нещо, той има работа, сигурно нещо се е получило, елате във вторник. И аз казвам, добре, нали, прибирам се съответно обратно в колата. Те тъкмо бяха тръгнали, аз се махах, викам, спрете, аз ще се върна. Цялата рода, съответно доктор Димитров беше много обруган, всички казаха как не го е срам. Ние тук се молим, 3 дена подред, нали, за твоя крак. Доктора го няма, как и да е, сещате се всички за какво става дума. Изчакахме до вторник, минаха дните, отивам аз за вторник сутринта. Надявам се естествено, че доктор Димитров е там. Отивам сутринта и казвам, добър ден, аз съм за доктор Димитров. Те казват, да, той ги очаква. Качете се горе, нали знаете къде има кабинета горе на втория етаж? Аз викам, бе, той кабинета му беше в подземието. Те ми казват, не на втория етаж. Викам, аз може да нещо съм объркала. Качвам се на втория етаж. Чукам на вратата, добър ден, доктор Димитров, той казва, да, аз съм, и аз казвам, не сте вие. И той вика, как аз съм доктор Димитров? Викам, не сте вие, он беше с черна коса, беше по-млад, нали, изглеждаше по друг начин. Той, доктор Георгиев. Викаме да ви имам сложните имена. Значи аз съм за доктор Георгиев тогава. Връщам се обратно на рецепцията и казвам, вие, доктор Георгиев, дали в петък ме е чакал? И момичето вика ми, момент да проверя, звънна няколко телефона, вика ми, слезте долу в подземието, викам, да, вярно, в подземието му беше приемната. Слизам долу и доктор Георгиев ми вика, ами вие къде бяхте в петък? Аз ви чакам цял ден. За какво ви разказвам цялата тази история? Сега като я разказвам на масата от деве, преди да реша да се появя тук, нали, в цялата си прелест, я разказвам на моя приятел хирург и ти да ти кажа, си имала страхотен късмет. Защото ако, когато си отишла в петък и си търсила доктор Димитров, той е бил на смяна, знаеш ли какво щеше да ти се случи? Значи първо, щяха да те хванат две сестри, щяха да те качат горе на третия етаж, щяха да ти бият едно нещо, нали, да те опоят, да ти бият опойката, оттам нататък доктор Димитров, понеже той е гастроентеротам с едни такива големи работи, ги вкарва през устата и ги изкарва през едно друго място. Щяха да те вкарат, щяха да те опоят, доктор Димитров щеше да дойде, щеше да ти вкара всичките тия неща и накрая щеше да каже, аз всъщност какво правя? Тази жена за какво е тук при мен? Така че моят страх е точно това, че се оказва, че аз следварително се случват някакви неща, които не съм ги помислила, затова аз вече ужасно се страхувам да мисля, защото не знам какво ще стане. Това е. Дойдоха два момчета, които закъсняха, защото вече беше присъдено, каквото беше присъдено.